По-голямо признаване от Европейския съюз на Палестина като независима държава може да доведе до трайно прекратяване на огъня в Газа и целия Близък изток. Признаването, обявено от Ирландия, Испания и Норвегия, се отнася до границите, съществували до 1967 година. Решението на още три страни да признаят Палестина като самостоятелна държава е символично, но има практически последствия, заяви експерт по Близкият изток пред Евронюс. Важен момент е, че признаването от Ирландия, Испания и Норвегия се отнася до границите съществували през 1967 година, а не до сегашната палестинска територия, разкъсана от разширяването на еврейски селища на западния бряг. Това е важно от гледна точка на засилването на международната подкрепа за решението с две държави. Освен това е практично, защото вероятно ще доведе до удължаване на санкциите, потенциално срещу израелските селища или до изключването им от Европа. Белгия, Франция и Словения може скоро да последват този пример в светлината на официалното застъпничество от Европейския съюз за решение с две държави, за да се сложи окончателен край на кризата. Ловът казва още, че това може да помогне на натиска за прекратяване на огъня и разполагане на мироопазващи сили в Газа, тъй като арабската позиция изисква признаване на правото на палестинците на самоопределение. Арабските държави трябва да играят важна роля в подкрепата на устойчиво прекратяване на огъня в Газа и евентуално след това да се ангажират с разполагането на свои войски там. Палестинската автономна власт също има важна роля за завръщането в Газа и поемането на управлението и функциите по сигурността. Само 9 от 27-те членки на Европейския съюз признават държавата Палестина, включително България. Някои страни като Германия, Австрия и Унгария са твърди поддръжници на Израел, но показват готовност да заемат обща за Европейския съюз позиция. Примери за това бяха подкрепата за хуманитарна пауза в Газа и одобрението на европейските санкции срещу израелски заселници, проявили насилие.